Това е. Любо Бойчев ще дойде при нас, международният ни редактор, с следващото, което продължаваме. Ситуацията в Украина. Любо, добро утро. Вчера видяхме едни кадри и снимки на украински войници. Добро утро. Изпратени до Зеленски с радост, че са стигнали до границата. Да. Това е група от, не знам, беше може би десетина украински войници, които очевидно бяха стигнали до граничен знак, отцветен в синьо и жълто, някъде в тази част на Украина, непосредствено до границата с Русия. Преди това, няколко дни подред, се съобщаваше за голяма контраофанзива на украинските части, които са изтласкали руските горе, военни. Да. Тук горе. Това е границата с Русия. 50 на километра е граница. Покажи го сега. Е, сега се вижда вече. Ето, от Харков до границата на Русия са около 50 км и украинците са успели да стигнат до самата граница. Поне така се разбира от кадрите и от записа, който се вижда. Датата е, мисля, че 16-ти. Говореше, че точно 16-ти април, май. Тоест, съвсем нова и прясна информация. Разбира се, това е символична новина, защото продължават и руските удари по населени места в Харковска област. Нищо, че тук вече няма червен цвят. Но тази нощ, също и с нощи, са продължили руските удари по цели много по-на запад, чак в Лвов и почти до полската граница. Отдавна не беше имало руски обстрел по тази част на Украина. Толкова на запад. Да, продължава също и тук един град горе-долу се намира в тази част на Луганска област, Северодонецк. Очевидно, той се превръща сега в новата голяма цел на руската офанзива в Донбас, тъй като вече близо месец, откакто беше обявена новата стратегия на Москва да се насочат към овладяване на целия Донбас, те не постигат някакъв сериозен напредък, изключително на малки населени места не са взели под контрол нищо до сега. Така че Северодонецк се очертава като тяхната голяма цел. Малък град с около 100 хиляди население. Съобщава се за поне 10 жертви от удари вчера по града, включително болница е била ударена. Но голямата новина, която идва, е от Мариупол. От тази нощ украинската армия, въобще украинските власти потвърдиха вече официално, че повече от 260 бойци от тези, които се бяха барикадирали в метеорологичния комплекс Азовстал и оказваха последна съпротива в Мариупол, са били изведени от там. Става дума само за ранени бойци? Не. От тези 260 няколко души, 50-ти са ранени и са откарани малко по-на изток, отново на Азовското крайбрежие, Новоазовск. Са спасени, предали се с бяло знаме, като герои ли ги третират украинците или като жертви, които са успели да... Изключително деликатна е обстановката и още информацията е оскъдна и трябва да четем между редовете. В изявлението си от късно снощи президентът Зеленски казва, че тези хора са спасени и че животът им е бил над всичко. Принцип на Украина е да спасява своите герои. Той казва, че гарнизона в Азовстал и в Мариупол е изпълнил целите си. Тоест, преведено на нормален език, това означава, че е сключена сделка с... Да, защото РИА новости разказват за бял флаг и че са се предали тази дума. А има ли гаранции за тези хора в крайна сметка? Сделка е сключена с руснаците за размяна срещу руски военнопленници. Това е. За това са живи и не са убити. Сега противоречива информацията дали, понеже част от тези 50 са изведени тук и са настрелени в болница, а по-на север са откарани други 211 украински бойци. А вътре знае ли се колко остават? Които вече украинския генерален щаб на армията обяви във фейсбук страницата си, че те са откарани вече на украинска територия, защото първоначално са отведени с автобуси на
територия, контролирана от проруските сепаратисти. Други въпрос, който за сега няма отговор, е колко още бойци се намират на територията на Азовстал. Колко са вътре? Защото и самия президент Зеленски каза в изказването, в изявлението си, че продължават усилията, много трудна задача да бъдат спасени и останалите украински бойци. Той каза, деликатна е и се нуждае от време тази задача. Благодарим ти. Благодарим ти. Ние продължаваме след